Добър вечер, уважаеми зрители на канал 7. Добър вечер на тези, които ме гледат онлайн, така и в ефир. Радвам се да видя, че сте тук. Добре сте ми дошли. Уважаеми зрители, това предаване няма да има актуални теми. Изминалата седмица България направи уникална история в волейбола. Националният отбор по волейбол, въпреки загубата от Италия с 1-3 в световното в Филипините, те за нас са златни сърца и за нас са шампиони. Не съм ви разказал, но изминалото издание прочетоха темата за победата над Чехия с 3-1. Победата също САЩ събра 3-2 сета, по-точно 3-2 гейма, извинете. И победа над Португалия, за което вероятно май 3-0 гейма май беше. Знаете ли кое много ме радва, дами и господа, е, че общо взето, когато някакъв национален отбор, например нашия национален отбор, да направят някаква история. Разбирам леко спорт, както знаете, и в ефира на телевизия Петъсът съм говорил точно за национален отбор по волейбол, извинете. По другите спортове, дейности спортни, като футбола и баскетбола, нищо не е специално, не е и постигнало, нищо не се постига и всичко води до корупция. Но при волейбола е различно. Победа срещу Португалия, победа срещу САЩ, победа срещу Чехия и полуфинала приключи, дойде и финала срещу Италия. Надявахме се да ги бием и да вземем най-важното. Този трофей на световното, по-точно Мондиала в Филипините. Не беше така, но тази загуба 1-3, въпреки загубата, да, италианците са силни, италианците са фаворит, вече втори подред световни шампиони. Надявам се в следващото световно първенство, доколкото разбрах след 4 години в Катар, 5 в Катар, както се случи в Мондиала през 2022 година. Но общо взето всичко е към своето начало и след 1994 година, когато България се класира за четвъртфинал. Не си спомням по-точно как беше световното първенство в футбол от 1994 в САЩ, но всичко е на своя цена и България се радва да видят сребърните медалисти, като Александър Николов и другите играчи, които не се сещам имената. Надявам се това, което правим в момента, е да си спомним и да знаем за тази победа колко сме горди, че сме народ български. Не като другите, които знаете. Тъй че надявам се това постигнато нещо да влезе в нашите сърца и да помним много, защото нищо лошо не ни чака. Тъй че поздравявам момчетата и искам и да благодаря на тези момчета, че направиха поне цялата страна да ви гледа какво правите и да милеете за нашата страна. Да нося 4 години в Катар да ви видим и да ви се радваме постоянно и да видим само единствено победи, отново да повторим в същия финал и да мачкаме. Това от мен. Уважаеми зрители, шоуто на 7 ще продължи само след кратката пауза. Останете с нас.
Ето ни отново след рекламите. Дами и господа, време за поредната рубрика Пътищата на тарикатите. Ще се блъскам, ама ще блъскам, нямам никакъв проблем. Сериозно? Какво се случва? Седи и се хили. Аз съм с много по-ефтина кола, защото нямам никакво притеснение. Това ти наглия тип. Ще спреш, няма къде да ходиш. Ще ме брек чеква, бе. Погледнете каква вода е. Погледнете. Река тече през магистралата. Човек сигурно е на место. Така ни държавата. Уважаеми зрители, време е за вицове! Така, първи виц. 6-годишният ми син забременил секретарката ми. Това е невъзможно. Додупчила е с игла всичките ми презервативи. Втори виц. Тате, познай как се казва госпожата в детската градина? Людмила? Не. Лиляна? Не. Лазарина? Не. Не знам как се казва. Леля Мария. Така, трети виц. Бракът ми виси на косъм. Какъв косъм, бе? Рус. На сакото. Четвърти виц. Не е важно дали една жена прави свирки. Важно е да е умна, а умните правят. Пети виц. Господине, този автомобил ваш ли е? Частично е мой. Потълон е на жената. Кара го сина, а ако трябва да се ремонтира е мой. Шести виц. Марче, какво ще пиеш? Вино или водка? Вино. Червено или бяло? Червено. Българско или вносно? Българско. Сладко, сухо или полусухо? Абе, дай водка! Седми виц. От месец съм на диета и имам невиждани резултати. Нито аз ги виждам, нито другите. Прибирам се с нощите пиян и гледам мъж в леглото. Не. Осми виц. Прибирам се с нощите пиян и гледам мъж в леглото. Хващам го и бой. Подхващам и жената. Гледам, не е моята. Абе, Кошу, заглежи ги тия врати, бе! Девети виц. Жорето беше професионален барман. Дори когато даваше урина за изследване, слагаше на чашата резен лимон и чадърче.
10 виц. Пред родилния дом спира бязно движеща се кола. Изкача някакъв мъж и вика: "Боже! Зарави жената вкъщи!" 11 виц. Какво е шамар? Информация от първа ръка. 12 виц. Иванчо, притеснявам се за баща ти. Вече е 23 часа, а него още го няма. Кой знае къде се запинял по кръчми? Мама, престани! Тате пред блока на детската площадка. Играй си с пясъчника. Продължаваме със следващия 13 виц. Ако не са изчистили въшките с газ, мас и оцет, малка е за теб. 14 виц. Иванчо, какво искаш да работиш, когато пораснеш? Лятото учител, а зимата агроном, госпожо. 15 виц. За подкрепа на малкия бизнес у нас, правителството ще разработи нов пакет с обещания. Ето вече има цял пакет с пакети. 16 виц. Защо жените си слагат силикон в гърдите, за да ловят с цици маймуни? 17 виц. Музея. Това е Минерва. Каква? Не. 17 виц. Това е Минерва, казва екскурзоводът. А този зад нея, мъжът или е? Какъв мъж? Тя е богиня на мъдростта. 18 виц. Искате да се любвате на загадъчната усмивка на Мона Лиза, без да ходите до Париж? Попитайте жена си, къде са парите. 19 виц. Еврейски бизнесмен се спуска по стръмен склюн с такси, когато шофьорът ненадейно заявява: "Спирачките се повредиха." При тези думи евреят изкрещява: "Спри брояча веднага!" 20 виц. Изпий си лекарството и ще ти стане по-добре. Вярвай, аз съм специалист. Абе, изпий го, но не усещам да ми става по-добре. Как ще усетиш, като не си специалист? 21 виц. Скъпа, със всеки изминал ден те обичам все повече и повече. Искаш да кажеш, че днес ме обичаш по-малкото утре ли? 23 виц. Ти защо стана невролог? За проктолог съм много весел. За венеролог съм много приказлив. А за гинеколог съм много влюбчив. 24 виц. Никой не приближай бик отпред, кон отзад и идиот от която и да е страна. 25 виц. Скъпа, боли ме стомаха. Това е защото е празен, скъпи. Сега разбирам защо се те поли главата. 26 виц. Питат Радио Ереван: каква е разликата между мъжките и женските крака? Отговор: мъжките крака са си крака, женските крака също са си крака, ама точно между тях е разликата. 27 виц. Тя: излязоха ми мазони на ръцете от тая метла. Той: скъпа, следващия път излез с колата. 28 виц. Индианец смъква скалпа на бледолик и го пита учтиво: бакенбардите начертае ли шпиц? 29 виц. Ако не учите физика в училище, целият ви живот ще бъде пълен чудеса и вълшебства. 30 виц. Кажи ми на ушенце, че не съм дебела. Не си дебела. Сега и на друго ушенце. Сега трябва да те заобикалям. 31 виц. Жените ме наричат грозен преди да видят банковата ми сметка. След това ме наричат беден и грозен. 32 виц. Боли ли много като си правиш татуировка? Търпи се, ама зависи къде я правиш. Ама ще я правя в Пловдив, там как е. И последен 33 виц. Вуте среща Пена. Добро утро, Пено! А тя му отговори: че си слънко думе, Вуте! Зе думи ме къндра са! Бонус виц, специално за всички зрители. Събуждам се тази сутрин, поглеждам надясно, никой. Поглеждам наляво, никой. Вдигам одеялото, питам: защо си станал? Кого чакаме?
Това беше всичко за тази вечер, дами и господа. Гледайте следващата събота от 23 часа в ефира на канал 7. Ако искате още такива видеа в ефира в канала на PinkXY Production в YouTube, пише се PinkXY Production на английски. Абонирайте се, харесвайте, споделяйте, коментирайте. От мен и от целия екип, който реализира това предаване, например аз, ви пожелавам лека, спокойна и невероятна прекрасна вечер. Останете с програмата на телевизия канал 7.